Ние произвеждаме прах за пране и прах за содомиална в България. Само на нашия уебсайт с до 22% отстъпка. Аз съм Димитър. А аз съм Никола. И ние сме собственици на Нюанс. Бизнес за производство на безвредни детергенти в България. Пред нас са първите ни два продукта. Праха за пране и праха за содомиална. И без да увъртаме, ще ви кажем с какво сме различни. Премахнахме съставките, които доказано вредят на здравето. Причиняват кожни алергии и дихателни проблеми. И ги заменихме с много по-безвредни алтернативи, които имат същата функционалност, но без агресивния характер. Направихме опаковката 500 грама, като в нея има до 50 дози, защото премахнахме и пълнителите. Защо го направихме? Защото решихме да променим почистващата индустрия из основи, Продукти, които работят по-добре от останалите. но без да вредят на здравето ви. В момента на сайта ни има отстъпки до 22%. Така че влезте и се възползвайте.